Стара Загора започна поредното събаряне на незаконни къщи в ромския квартал Лозенец. Ще бъдат премахнати общо 97 жилища, като на живеещите в тях е даден необходимия законов срок доброволно да ги премахнат и да използват строителния материал. Едва десетина са се възползвали от тази възможност. Районът се охранява от полиция и жандармерия. Процесът по отстраняването протича без особено напрежение. Повечето от обитателите на незаконните къщи са от други населени места и нямат право да бъдат настанени в общински жилища в Стара Загора. Една много голяма част въобще нямат регистрация на територията на община Стара Загора, но те първо ще се изясни, защото в тези къщи, много от тях имаме информация, че са строени от някои незаконно и последствие се дават под наем на различни приходящи и селници към Стара Загора. Всички тези 97 постройки, които ще бъдат премахнати днес, са построени преди аз да бъда кмет и ние сме направили много ясен и точен план по години как да ги премахваме. Наистина една голяма част от тях са предошли и имат адресни регистрации извън територията на община Стара Загора. Реално алтернативата е да намерят възможност да решат самостоятелно, като нямат квартира или се приютят при биологични роднини. Управителят на Сдружение Свят без граници Ганчо Илиев, който от дълго време се занимава с повишаването на здравната и образователна култура на малцинството, добави, че през последните години няма новопостроени незаконни къщи в ромския квартал в Стара Загора и повечето от работещите в чужбина от етноса са осъзнали необходимостта от инвестиция в жилище, изградено по легитимен път. По отношение на хората, живеещи в незаконни къщи, но които имат адресна регистрация в Стара Загора, общината е предоставила алтернативна възможност за настаняване, но никой не се е възползвал.